Здравейте, прекрасни арленки, от мен Рая. По традиция винаги през декември записвам видео с предложения, които ще зарадват безкрайно вашите любими хора. А какво по-хубаво от това да им подарим лична грижа за тях самите, продукти, които ще им направят косите още по-бляскави, още по-подхранени и със сигурност ще влязат в новата 2024 с прекрасно самочувствие. Това е отношение към тях, а и едно напомняне да не забравят за себе си. Затова започваме с подаръчни комплекти, които марките пускат лимитирано само за този сезон. И тук, разбира се, може да видите едни от любимите си брандове, като Kerastase, L'Oréal Professionnel, Kevin Murphy, Moroccanoil. Все неща, които аз от много години ползвам и затова, макар че косата ми е светла и третирана и много често стилизирана, продължава да е здрава и бляскава, защото в крайна сметка добрата грижа наистина е от значение. Сега ще ви показвам всеки продукт един по един, кутията ще ви описвам за какъв тип коса са, за да може да се ориентирате по-лесно. Започваме с подаръчна кутия с продуктите от Kerastase серия Chronologies, която ми е една от наистина най-любимите. Тя е изключително подхранваща луксозна грижа, предназначена да поддържа косата силна, блестяща и ревитализирана. Travel версия, в която ще откриете и шампуан, и маска, и също така един изключителен парфюм с неустоим аромат под формата на олио за коса. Още един страхотен подаръчен комплект от Kerastase с серията Chromo Absolu. Вижте колко разкошен цвят. Тази серия е специална за боядисана коса и я прави мека, хидратирана и с блясък, а цветът е по-дълготраен и наситен. Подходящи са за всеки тип боядисана коса. Получавате шампуан, маска и много важната за мен термозащита. Този продукт защитава косата от външни фактори, като UV лъчи, влага, топлина и оксидативен стрес и е изключително необходим и важен. А марката Moroccanoil е изключително известна с богатото си съдържание на арганово масло. То придава изключителен блясък на косата, дълбоко я подхранва, защитава я и като цяло е прекрасно и за косата, и за кожата. В случая тук получавате шампуан, балсам, крем за ръце, който е много важен в този сезон, и серум. Metal Detox е един от бестселерите на L'Oréal Professionnel. Продуктите от тази серия са подходящи за всички типове коса, предпазват я от негативно влияние на метални частици във водата. Резултатът е интензивно подхранена, силна и блестяща коса, защитена от накъсване. Получавате шампуан, маска и страхотен серум. Сигурна съм, че на който и да подарите този укрепващ комплект за стимулиране на растеж и уплътняване на косата на Kevin Murphy, ще е много щастлив. И така, светли празници от мен!